Аз много се радвам, че 15 деца от нашите ученици от 11-12 клас успяха да сбъднат една дълга наша мечта. Най-накрая и нашите ученици да отидат на такава практика, на такова стажуване, 3 седмици в Пуерто де ла Крус, това е втория по големина град в Тенерифе, на стаж по специалността. Като някои от тях бяха сервитьори и бармани, а други бяха в кухня готвачи. Проектът всъщност включва три училища. Добричкото е едно от трите. Бихте ли ни разказали малко повече за него? Да, проектът е Професионални умения плюс, като целта е тези 15 ученика да получат допълнителни професионални умения в съвсем различна от тяхната среда. Както знаете, те масово нашите ученици са свикнали да работят в Албена през летния сезон, а там работата е по ненатоварена. Самите те ще ви споделят, че няма нищо общо с силния сезон в Албена лятото. По-спокойна е работата. Обслужват испански, немски, английски туристи и им е било доста забавно, като естествено са видяли страшно много нови техники, нови продукти, за които ще ви разкажат. Другите трети училища? Да, ние сме партньори с училището, професионалната гимназия по туризъм от Видин, както и с професионалната гимназия по туризъм от Варна. Първо те бяха, ние бяхме третото училище, което отива там за 15 дена. Но ходите по различно време, да, не по едно и също време. Какво казаха собствениците на заведения, където работиха учениците? Много са доволни и много са радостни да видят такива работливи деца на тяхната възраст. Рядко срещано явление е там. Предимно работи персонал от 30 години нагоре. Нашите младежи се представиха много изключително добре, като устойчивост на натоварване по време на работен процес. Ще има ли някаква устойчивост този проект, както е модерно да се казва? Да, за голяма наша радост. След като съвсем не одобриха вече фирмите там и както и ръководителя на проекта, продължаваме с този проект и до година, септември месец, отново 15 човека с двама учителя ще ходят 3 седмици на такава. А има ли шанс да се повторят същите ученици или трябва да са различни? Трябва да са различни, за да могат повече деца да получат такъв шанс да отидат на такава практика. На производствената практика в Тенерифе работих като готвач в студена кухня. Като цяло практиката беше, ми се стори, доста приятна, условията бяха супер, колегите бяха невероятни също, научихме много неща от тях и те научиха от нас. Представих им някои от нашите български салати, понеже те там си имат техни специфични, обаче ме помолиха да направите нещо българско. Направих им шопска, овчарска и руска салата, само че както се правим ние в България. Отделно им представих ракия, понеже те не бяха... Салата без ракия не върви. Да, и поначало един от готвачите реши, той се сипа вътре в салата и станаха там едни интересни неща. Като цяло имаше настроение, работата не може да се сравнява с работата в Албена, сравнително по-малко е, по-лека е и... Повече спокойствие е там, отколкото на бързината в Албена и така. Работих като готвач в топла кухня. Останах много впечатлен от техните ястия, от тяхното дружелюбство към нас. Много добра среда за работа. Не е като на Албена, на Албена е много повече работата. Там е по-спокойно, по-бавно стават нещата, по... Ти с какво ги впечатли? Аз ли направих им пържени тиквички. Останаха ли доволни? Харесаха им, да. Доста. Впечатленията ми бяха, че е по-спокойно, няма толкова хора, красиво е. А ти като каква се изявяваш там? Като сервитьор и работих зад бара от време на време. И... Разбираш ли се с хората, с посетителите, на какъв език се разбирахте? Ами малко на испански, малко на английски. Не разбирахме се. Работех в Тауро Гарден като готвач. Това беше един от най-изисканите ресторанти. Две седмици бях в студена кухня. Правихме различни салати, сосове, риба. Една седмица бях в топла кухня.
И от време на време излях на Show Cooking. Там правихме риба, яйца и палачинки. Колегите бяха супер, много веселба. И всичко беше 6. Много добри впечатления от Тенерифе, и Мор Мар, там че има и шоу на уха, и на дълфини, и на морски лови, и на папагали. И заслужава Тенерифе, заслужава Пешния. Условията в Пуерто де ла Крус бяха чудесни. Бяхме настанени в хотелски комплекс, който е на принципа на апартаменти, с условия за допълнително приготвяне на ястия на място в самия апартамент и от което ние се възползвахме. На дома си готвехте там? Да, точно така. И ние заедно с колежката Камелия Радева и учениците имахме възможност да си приготвяме някои от ястията за закуска, за вечеря, за обяд, в зависимост от работното време на учениците. А те създаваха ли ви проблеми? Имахте ли нужда да се намесвате? Не, нямаше проблеми с групата. Всички изпълняваха работния график, който беше определен от ръководството на проекта. И това, което на мен ми направи много силно впечатление, за 3 седмици нямаше нито един ученик, който да е заболял, дори елементарна настинка, грип, макар че ползваха басейна на хотела в свободното време. Много мъжки издържаха до края, от началото до края.